Здравейте, приятели на BiblioBG! С това видео ще направим демонстрация как лесно и бързо може да се регистрирате в Adobe.com и след това регистрацията си, потребителското име и паролата да ползвате в различни софтуерни програми за четене на DRM защитени книги. За да можем да направим регистрация, ни е нужен интернет браузър. Стартираме го. Можем да ползваме интернет браузър на персонален компютър, на Android таблет или на iPad. В случая демонстрацията е с iPad. Въвеждаме адреса на adobe.com. Сайта на Adobe е на английски, но регистрацията, ако следите стъпките в това видео, може да направите много лесно, без да разбирате езика. В десния горен ъгъл има надпис Sign In, натискаме го и отиваме на екрана, в който има един жълт бутон, на който пише Create Adobe Account или създаване на Adobe Account. Натискаме бутона и той ни завежда на страницата, в която трябва да попълним данните си, имейла, паролата, за да можем да завършим с регистрацията. Първо въвеждаме имейл адреса. Въвеждаме служебен имейл на BiblioBG. Въвеждаме парола, единствено ще използваме за настоящата регистрация. Трябва да повторим паролата, за да сме сигурни, че не сме я сгрешили при първото въвеждане. Въвеждаме имената си, първото име и фамилията. Града, в който живеем. Избираме държавата. В случая ще избера България от списъка. Още веднъж ще ни пита за град, в случая София. Задължително поле също така е пощенския код. И това са необходимите данни за завършване на регистрацията. Тази регистрация е необходима, защото де-факто Adobe се е наложил като стандарт за DRM защита на книги и повечето софтуерни програми на пазара използват неговите регистрации, за да могат да отварят DRM криптираните файлове. За да завършим нашата регистрация, натискаме бутона Continue. И изчакваме да се извърши действието. Това е всичко, което трябва да направим. Виждате колко лесно и бързо беше всичко. Запомняме си паролата и имейла, с който сме регистрирани и в бъдеще ги ползваме, когато ни пита софтуерна програма за оторизация от adobe.com.